Добър вечер, уважаеми зрители! Това е първото издание на Новинарник за 2015 година. Месец януари е изпълнен с религиозни празници и народни обичаи. Един от тях, по-малко известен, е ритуалът Пернишка пепеляшка. Вижте повече за този празник на любовта. Аре, нека всека принцеса пробва винкело, на която пасне по профил, тя ще е моята избранница. Следващата. Значи, теб съм млатил оная вечер. Обичам те. Стига. Пак ли смешки за Перник? Това вече е адски тривиално. Татко, това не беше много смешно. Така е, синко. Сполучливите им шеги се появяват по-рядко и от коментата Lovejoy. Не ви слушам, мнението ви не ме интересува. Следват минути за бясна чалга. Включваме се директно от завода за чалга певици, който, както знаем, е аутсорснат фада. Там са репортерът ни Бай Петко и операторката ни Рали Петрова. Срали сме в завода за чалга певици. До мен е инженер Митко Димитров. Господин Димитров, как върви работния процес? Тези не сме особено натоварени. Защо излизат бременни? Я, колко дни веднага да се махте от поточната линия.